Sağlığım için her şeyin bu bölümünde Türkiye'de tüp bebek tedavisini ve tüp bebek tedavisinin aşamalarını konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Suzan Gençsoy bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, özellikle bu bölümde Bulgaristan'da yaşayan hastalara ve hastalara yakınlarına yönelik de özel bir yayın yapacağız. Bulgaristan doğumlu da olan operatör doktor Suzan Gençsoy Bulgarca konuşacak. Altyazı olarak Türkçe olarak diğer izleyicilerimiz ne dediğini, hangi bilgileri verdiğini takip edebilecekler. Böylelikle sağlığım için her şey pek çok dünyada konuşulan dilde yayın yapma misyonunu da yerine getirmiş olacak. Sorularınız olabilir, iletişim bilgilerimiz de ekranlarımızda. Şimdi Suzan Hanım, siz Bulgaristan doğumlusunuz. Aslında şu an beni heyecanlandıran da bir yayın yapıyoruz. Çünkü Bulgaristan'da özellikle yaşayan, hastaları, hasta yakınlarını ilgilendiren, bilgilendiren bir yayın yapacağız bugün sizinle. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Şu an İstanbul Kadın Sağlığı Tüp Bebek Merkezi'nde görev yapıyorsunuz. Здравейте! Радвам се, че сме отново заедно. Казвам се Сузан Генчсой и съм специалист по акушерство, гинекология и инвитро специализация в Истанбул Тюп Бебек Меркези в Истанбул. Като начало искам да се извиня, защото българския не го говоря ежедневно и може да се затрудня от време на време. Всъщност аз съм родена в България, в Разград, 1965 година и средното си образование съм завършила в математическа гимназия Разград като златен медалист, така беше едно време. И след това продължих да следвам медицина в Варненския медицински университет. И така по стечение на обстоятелствата след години завърших в Истанбул университет в Истанбул, Джерах Паша Тъп факултеси. Значи и след това, след този период, след като завърших медицина, след 10 годишен нормален стаж като нормален акушер-гинеколог, реших да се занимавам с инфертилитет. И след като реших, в американската болница си направих специализация за репродуктивна ендокринология и инвитро специализацията и от 17 години насам работя в Истанбул Тюп Бебек Меркези в основния екип, като основател на екипа в Истанбул. И през този период от началото до края виждаме, че последните години инфертилитета като цяло, и сред мъжете, и сред жените нараства и всеки ден се увеличава потенциала и процента на тези двойки, които идват при нас, за да искат помощ. И ние по някакъв начин, като им помогнем и получим хубави резултати, се радваме всички заедно и заедно с тях. Türkiye tüp bebek tedavisinde dünyanın iddialı ülkelerinden biri haline geldi. Pek çok hasta geliyor her yıl Türkiye'ye tüp bebek tedavisi yaptırmak için. Sizin merkezde de tüp bebek yaptırmak için böyle gelen yabancı hastaların sayısında bir artış var mı? От 40-годишната история на инвитрото, особено последните години, се развиват технологично и всеки ден добавяме нови терапии и нови знания към това, което прилагаме.
И това във връзка с това успеваемостта в центъра ни е на много високо ниво. И освен това има много голям процент от инфертилни двойки, които постъпват от цял свят. Особено от Средния изток, от Европа имаме голям процент болни, които постъпват при нас и заедно с тях този процес го проследяваме докато се получи искания резултат. Ние много се радваме, че можем да помогнем на тези наши двойки и от съседните страни, и от България също много пациенти имаме, понеже е близко и могат да си пътуват за 3-4 часа, могат да дойдат при нас. И през този период от 20 дена, в който се следи периода, не е задължително да стоят през цялото време при нас, а могат да се пътуват на 3-4 дена и да идват на прегледи и по този начин е по-лесно за tях и докато се получат резултатите, продължаваме заедно терapiyata. Yurt dışından Türkiye tüp bebek tedavisi için gelen hastaların Türkiye'yi bir güven, tüp bebekte güven ve cazibe merkezi olarak görmelerinin, tercih etmelerinin nedenleri nelerdir? Приблизително 40 годишна история има развитието на инвитро терапията. Особено последните 10-15 години стремглаво се развиват технологичните процеси и развития и това променя нашия начин на поведение и нашите терапии. И във връзка с това успеваемостта е на много високо ниво и като се добави нашето отношение към пациентите, те се чувстват комфортно и вярват в това лечение. И заедно с тях постигаме много добри резултати, така че последните години имаме много двойки, които идват извън страната, особено от близките европейски страни, от Средния изток, даже от други континенти. И в това, значи това е долу-горе към 100% нарасна нашия поток от чуждестранни болни пациенти, които идват. И това ни радва, че заедно с тях постигаме много добри резултати и това още повече повишава нашата радоst и нашето развитие в тази област. Yurt dışından Türkiye'ye tüp bebek tedavisine gelen hastaların sizlere en çok yönelttikleri sorular neler oluyor? En çok hangi soruların yanıtlarını merak ediyorlar? Добър въпрос е. Пациентите докато решат в кой център искат да отидат, те всестранно много голям процент по интернет прочитат историята на нашия център и разбират каква е успеваемостта при нас. Много от тях имат близки, които са дошли предварително при нас и са получили хубави резултати. Освен това, тези пациенти, които идват при нас или искат да постъпят при нас, се интересуват освен от успеваемостта, какъв процес, колко време трябва да отделят за този процес, колко дни трябва да останат тук. Това е долу-горе, 2-3 седмици трябва да отделят за това лечение и в кой етап трябва да дойдат при нас. По принцип, всяко лечение е индивидуално и тези решения ние ги вземаме във връзка с случая. Всеки случай е различен, е индивидуален. Не се правят такива лечения, които са еднакви за всички. Освен това, много важно за тях е също цената, която плащат. В последните години с икономическите промени, цените, които са при нас, са много по-евтини, двукратно или трикратно по-евтини от другите европейски страни. И като се прибави това, че се чувстват комфортно и вярват и получават добри резултати,
последните години доста narasна потоka от пациенти от извън страната. Çiftler tüp bebek tedavisi için ne zaman gelmeliler? Örneğin adet düzensizliği olan bir kadında bu süre değişir mi? Öyle bir kişi ne zaman gelmeli? Ve yurt dışından tüp bebek tedavisine gelecek hastaların bir hazırlık dönemi var mı Türkiye'ye varmadan önce? Много важен въпрос е това. По принцип, пациентите, когато трябва да дойдат на лечение, трябва да са при нас втори или трети ден на цикъла, на менструалния цикъл на жената. Но ако идват за първи преглед и заедно с това ще продължи лечението, добре е да дойдат 2-3 дена преди цикъла, за да можем да прегледаме евентуално дали има някакъв друг проблем, да се направят няколко тести, освен това да се види на ултразвук дали има някакви анатомични проблеми в маточната лигавица, може да има някакви миоми или полипи и да се наложи някаква странична манипулация преди да се направи инвитрото. Добре е да дойдат 2-3 дена преди цикъла и да се уточни дали всичко е наред, да се допълнят тези тестове, които ги нямат и основното лечение започва втори или трети ден на менструалния цикъл и долу-горе 2-3 седмици трябва да останат при нас, за да се свърши това лечение. Ако са от близки градове или близки страни, те предпочитат на 2-3 дена да си пътуват и да идват пак, но това е тяхно решение. Лечението по принцип е долу-горе 15-20 дена, като се счита от втори или трети ден на цикъла. А тези жени, които нямат редовна менструация, при тях добре е предния месец, преди да дойдат на лечение, да използват един цикличен препарат, за да могат да получат менструация и с получаването на менструация да dойдат на основното лечение. Tüp bebek tedavisi için başvuran bir çifte gerek kadından gerekse erkekten hangi testleri istiyorsunuz? Преди да започнем основното лечение, се нуждаем от няколко кръвни проби и от страна на мъжа и от страна на жената. Това са основни хормонални стойности и нормални кръвни проби, които искаме преди бременност. Ако тези тестове са направени последните 6 месеца, те могат да си ги донесат заедно с тях. Освен това, искаме една спермиограма последната година да е направена. Ако няма такъв тест, ние като дойдат в центъра за един ден го правим този тест. И също е важно да видим дали са проходими тръбите на жената. Това се вижда с тест, който се прави, който се казва хистеросалпингография или пък цветна снимка на тръбите по принцип. И тази снимка, ако имат такава снимка направена преди последната година, могат да я донесат със себе си. Или ако не е направена, тук при нас също може да се направи. При основния преглед, ние на ултразвук също виждаме дали има някакъв анатомичен проблем, като полип, ендометриален полип или миома, или нещо, което да намали нашата успеваемост. И във връзка с това решаваме дали ще се прави някаква друга операция или не, или започваме основната терапия. Gebe kalmaya engel oluşturan eğer rahimde ya da tüplerde bir problem varsa böyle durumda ne tür tedaviler uygulanıyor? Bunlar için de cerrahi tedavilerden de bize bahseder misiniz? При основния преглед на ултразвук ние виждаме дали има някакъв проблем с матката или с маточната кухина. Понякога има проблеми, които намаляват процента на имплантация и във връзка с това намаляват успеваемостта на инвитро след трансфера. При такъв момент,
ако има проблем с маточната кухина, ако има някой ендометриален полип, който пречи на този процес, или някоя вътре маточна миома, която притиска кухината на матката, ние предварително чрез хистероскопия премахваме тези проблеми и след това започваме инвитротерапията. И също с маточните тръби, ако имат някакъв хидросалпингс, запушване на маточните тръби и задържане на течност в тръбите, по същия начин първоначално се прави лапароскопия и се премахват тръбите или се прекъсват и след това продължаваме с основния процес на инвитрото. Operatör Doktor Suzan Gensoy, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katıldınız. Özellikle de Bulgaristan'da yaşayan hastalar, hasta yakınları için sizinle de bu özel yayını yaptık. Sağ olun. Аз също благодаря. Sevgili izleyiciler, sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.